малко гледки от парка. Ето и сградата на Bosch. А отсреща пред мен се намира Първа инвестиционна банка и много други компании, които се развиват в сферата на технологиите. От лявата ми страна са хъбовете за иновации. Паркът още е много празен, защото не е започнал активно работния ден. Когато започне активността, има много хора, които се радват на зелената среда около тях и релаксират в кратките паузи между служебните ангажименти. Бъдете усмихнати днес!